мерси е доста важна, най-вече от психологическа гледна точка. Знаете първият кръг, какво направихме. Мисля, че се реваншираме нашите фенове. Благодарим, че дойдоха ни подкрепиха. Имахме ужасна нужда от това да го сторят. Пак им благодаря и тази победа е за тех, за всички нас, най-вече за самочувствие. Знаете къде отиваме, на Лудогорец отиваме, играме, както ви казах, матч за матч, каквото стане, това е. Лудогорец. Ние не се заблуждаваме, сме нещо, кой знае какво. Каквото направим, матч за матч играем и спокойно. Лудогорец в доста трудно състояние, днес завършват 0-0 с Черноморе, това предимство ли е за вас? Така в облаката Лудогорец не са никога били в трудна ситуация, откакто съществуват. Така че, какво да отиваме, играме си съвсем спокойно. Каквото и да стане този матч, ние си играем за нас и за нашата група. Миледа, вие пропуснахте доста възможности срещу нас, които си направихте матчът в края. Да, така беше, на контратака изпуснахме 2-3 гола. Най-важните трите точки, това какво сме направили, какво сме изпуснали.